Специални поздрави за дядо Осман от Смядо с една любима песен. Всички наши гости. И за шефовете на Механа Орхидея, за всички гости. И братово казата, голяма сватба повикнаха. Сядо и руци имаха покани да ми века не са дете ми гори султани и тези турски стари каймаками. Свободивате с мени, братички, кожите шарени чаловички на тази веска на сватба. Но да не знаем всички, мангарите турците не обичат вино, ракия. Обичат борбата, греша, поканили ми века, не са турте вечивна пеклевана. Всека пъта са поборят, яка по Балкан лията, той се на ларгата разкарва. Мимяса човека, човек, кът кула сядо се тресеше и се сехтинта ркалеше. 3-годишно малаче опатака, прав се къпа изправи и да ми беят про дома. Афери да ми бе мачала, големи пода. Ръци си отпусна. За дядо Осман специално. Големи вода, ръци си отпусна. Но те сте вече в напеклевана, ето си ги тука поканил. На мене са видете дребни мравки, ще трябва да се мъже да дерба па да ми намерите. Джумбиш на кадънките да стори. Ръшета се турците пратяха бергоре в дили романа. До дило романски едри турчеля никой са оттам не наема. До кърджалийски да илика бе сторика
И оттам никой не съм показал до стара Турция Кабер Сторика. И оттам никой не са наема, най-после ми бе решавам. Двама люти турски чешли проводи в село Терпени отиват, за Димо чулак не глева. Шамас Димо Ярамас, ай наклак Димо Куирглу, с ръце Димо ти мирлия, с пръсти Димо чили клия, с ногти Димо бурвалия, на коси Димо кара до морзова. Така го турцина причака. Благодарим, сърце. Живи и здрави. Благодарим.